Здравейте, твичери! Днес сме тук с Аделин и ще събираме Twitch Fishing боксове. Обаче този път, освен че ще ви покажем какво има в Twitch Fishing боксовете, ще ви обясним и как се ползват примамките в тях. Нещо, което не сме правили до момента. Аделин ще събира за костур. Все пак бога на костура. Миш събира штукарската, понеже е бога на штуката. Аз съм го виждал как от локва вади штука. Той си събра примамките предварително, за да не търси. Ударете един лайк за това видео още от самото начало. Ако виждате долу червен бутон, абонирай се, натиснете го така, че да стане сив, за да не ви дразни докато гледате това видео. И до него има една камбанка, натиснете всички или all, така ще получавате известия от видеята в Twitch Fishing. Хай сега, Аделина, видим какво си събрал в тази... В кутията съм събрал някакви неща, които по моите прозрачни стандарти за костур съм решил, че са подходящи. Ще започна да ви обяснявам от воблерите, тъй като воблерите като цяло са по-специфични за костур, доста по... рядко кълве на тях, когато костура не е активен. Обаче това е в София. В София има доста активен костур, който се лови и е доста по-атрактивен риболова на воблер според мене. Сега ще ви покажа някакви малки минол воблерчета. Що минол? Защото са издължени, прилича на естествената храна на костура и съответно той е доста по-добре ги приема и ги атакува. Има, разбира се, моменти, в които лятото атакува попари и локари, но става въпрос за малки попари най-често и малки локари. Ще ви покажа един пример за съвсем малък попър, който е доста успешен. Лично аз съм ловил на него костури. Минал вариантите, както виждате, са издължени. Това е един понтон Гага Гун. Решил съм, че е подходящ, защото е страхотен твичинг воблер. Хъмбека е Лъки Крафта, това ми е един от любимите воблери. С него можеш и пастърви да си ловиш. Ти знаеш, че аз имам много трофеи точно на хъмбек. Да, и ловя пастърви, костури. Ето един от трофеите му тук. Имам доста изядени хъмбеци, за жалост, штуки. Штуки. Но такъв е живота. Ще имаш и добри басове на хъмбек. Да, имам и най-бруталният ми бас, ако помниш къде ми изправи куп, помна, пак беше на хъмбек. Всички го помним. Сцепи се му кълве, штука 2-3 кила, някакви басове по кило и половина, беше настанало сечен един пресъхващ гьол. И всичките или му откачиха, или му си изядаха воблер, или му изправиха кук. Голяма липса на мал шанс, както казва Гон. Помня как ти се хвърли цял ден, не беше скачал у кълта и накрая видя как се откачи рибата и скочи като лъв целия дърво. Да, верно, извадихме една. Да бе, скочи тогава целия и това ми е може би единствената снимка на бас от тогава. Та, нека продължим да ви покажа воблерите и силиконите. Всъщност силикона... А воблерите как ги водиш за костур? Ами минала, тя моята проводка е типично твичингова, не правя почти постоянна проводка, правя 2-3 намотки с макарата, пауза, след паузата последват два кратки къси твича. Има хора, които не знаят какво е твич, демонстрирай. Правят се две къси резки чуквания на върха. Това е хубаво, въдицата да е малко по-твърд върха, ако е с плътен връх, рискувате да не мога да направите добър твич с по-големи воблери, но в случая за костур надали ще имате проблем с която и въдица да сте. Що правя аз твич проводка? За костурите специално най-често ме взимат на пауза. То това между другото е при всички риби. Мишо, примерно, проводката му е много различна и той пък е много добър штук. Двамата ловиме на един и същи вир, единия ден примерно той хваща. На следващия ден, примерно, аз хващам. Рибите искат различна проводка, има много голямо значение, а ловиме с еднакви воблери. Абсолютно значи еднакви, проводката да. Има много голямо значение. Изградил си някаква твоя проводка, моята е една така по-дървена, по-бърза, твоята... Ти правиш повече с постоянна и правиш пауза, докато аз твичвам повече и правя да, пауза. Да, ти твичваш повече на едно място и правиш по-дълги паузи, но факт, че един път на мен ми връзва повече, другия път на един и същи вир, ти знаеш... На един и същи вир, рамо до рамо мятаме, да. Продължаваме с силикона, защото на мене силикона ми е сила и ми е слабост, тъй като силикона ми дава най-добри резултати. Съответно, тук съм подбрал основно три варианта на силикони. Сега ще ви разкажа всеки кой за какво е. Fishback Black Minnow с 4,5 грама глава. Това е сърч главата. Дъното той не пада да лежи, а застава в ето тази позиция и е доста атрактивен за рибите. Силикона може да изхакаме един в аквариума. Може да, направим едно показно. Ито направо си прилича на истинска рибка във водата, ако се научите да му придавате добра игра, направо е смъртоносен за костурите. Дори когато не се хранят, чукат. Чукат. Мисля, мога да не ги ловите, обаче разбирате, аз това ми е индикатора да проверя дали има костури. Мятам на фиш и започвам да проверявам по дъното има ли. Моята проводка на фиша, чуквам два пъти, изчакам да падне до дъното и правя голяма пауза.
колкото по-пасивни са рибите, толкова по-голяма е паузата. Някой път правя по 3-4 секунди даже пауза. При пропадането леко поддавам с върха надолу, за да може постоянно през цялото време влакното да е под контрол и да усеща всяко чукане и да съм готов да подсека, ако усетя чукане. Те и на пропадането удират доста често, да, и затова е важно влакното да е опърнато, защото някой път си пропуснат калванетата хората. Трябва да сте много адаптивни, защото по някой път рибите чукат много рязко и нямат време да налапат. Това е когато е голям пасажа и тогава трябва да им дадете време и затова трябва да правите по-голяма пауза. Да, ама това като, примерно, ти като усетиш да чукне, може да го изчакаш. Обаче някой, който те първо начинаеш и някой, който му се дига повече адреналина при чукването и вече веднага, е засекал, да, еми, да, и се получава късане на опашка. Но... Да, в тия варианти може би е по-подходящо да се лови с тези дребните, които си подготвя. Да. Пиперинга в случая, това е зеления цвят, пистентно зелено, може в розово, в бяло, изобщо може да експериментирате оранжево, имам безброй много варианти на силикони. Това са тъй наречените пасивни силикони. Пасивни са, защото както виждате опашката няма, не е тип шат, който да играе опашката при пропадане. Тук играта изцяло зависи от вас и вашите умения, но научите ли се да работите с него, той е много по-лесен за поглъщане от костура, заради тънката опашка, тънкия профил и общо взето е страхотен вариант. Монтирам ги на чебурашки или глави. В случая съм избрал глави да ви покажа. Според мен е върши страхотна работа, 3,5 грама. По принцип може да слагате дори 1 грам глава, но за 1-2 грама глава трябва да имате специализирана въдица с плътен връх, която да може да придава подходяща игра и да имате добър усет. Другото, което е, че грамаж трябва да го съобразите според дълбочината, на която пропадат. Защото ако пропадате на 4, 5, дори 6 метра, с 1-2 грама ще пропадате твърде дълго. Това са чебурашките, за които говоря, Аделин, за тези от вас, които не знаят какво представляват чебурашките. Те са ловни глави с различни грамажи, при което към тях се закача кука и силикона остава свободен. И движението е много по-живо на силикона, много когато е с чебурашки. Особено ако силикона има свойство да е плуващ. При пропадане той седи нагоре с целия силикон и има доста голям успех тогава, защото рибите го приемат като, може би, като някакъв червей или нещо, някаква естествена храна. Кажем, Мишо ми скри кутията, иска да ме пресече, но няма да му се получи. Кажем на камерата новите канибалчета. Тези са обратното на пасивната игра. Да, тези това, са ето, много това е активна игра. Да, свръхактивна игра. И те са по-подходящи за начинаещи. Със сигурност са по-подходящи. Те си ловят самичките. Дори да ги водите на постоянна провод, пак може да хванете риба на тях, тъй като играят постоянно. Това са един нов вид на Savage Gear. Е, с тия ще падне купърдисване. Е, с тази ще купърдисат, да. Но е, тези пак са пасивни. Със сигурност аз мисля да го пробвам на отводни павадок. Е, ти сега ни преви. Кажи сега, какво е отводни павадок? Не стига, че да. На други езици е ми. Кажи, това е представлява системата. Аз ще я покажа на снимка, защото тя е доста по-сложна от това, което... Да, ма ти е сам знаеш, че някой път е безкомпромисно, особено когато трябва да стигнеш рибите. Това представлява като цяло предимството му е, че имате тежест, която можеш да си сложите дори с... карабинка да си я сменяте, ако искате да сте още по-адаптивни бързо. И в случая идеята е, че може да метнете с голяма тежест, като силикона му се запазва свободната игра, поне в последния, примерно, метър, метър и половина. Това се не сте му сложили на силикона тежест, да. И като има повод, че за основния повод, той се движи много по-естествено. Да. Да, това е идеята. Руснаците главно започват да го използват. Гледал съм, че го използват много в реки, да видя как работи. Да, ти в реката можеш и да не му приснеш с по-голяма тежест и да го оставиш дори на място за по-пасивни. Да, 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 да. Самото течение да свърши работа. Друго нещо, което ще ви покажа, това е абсолютната класика. Въртележка. Това е може би най-простата примамка, която може да използвате. Много начинаещи я предпочитат. Дори аз самия съм започнал. Най-простата. Защо виждаш примамката? Не е просто. Ти съм най-успешната и най-лесна се ползва. Най-лесна се води, хайде. Да. Но идеята е, че въртележката създава вибрация, която рибите по някаква причина ги привлича супер много. Мятате, въртите постоянно с едно темпо, но може да сменяте темпото. Примерно да въртите по-бавно, след това да я забързате, това също предизвиква рибата. При мен е обратното, мен силикона ме дразни, защото ми е прекалено бавен. Тебе и прекалено е мулен. Да, изнервяме, напрягаме се. Ти си трепетликов, нормално е да не те смърт. Да, аз обичам по-бързи примамки, воблери, блесни, клатушки. А пък аз съм си спокоен, то си да, дали можеш, мята и си пропада 20 минути. И като няма риба, си легна на брега, поспя. Да, да. Може имаш кутия.
Е, няма, стига. Ако направим кутия за 500 лева, може да покажем. Стикера не показваш. Тук стикера е брутален. Jurassic Perch. Тива има и за штука. Може да го оставим да е мистери бокс малко. Да изненада? Да. Еми, то тя самата кутия си е мистери бокс. Дори мене много ме кефи. Аз съм виждал бая стикери, защото Миш всеки ден прави нови. Е, правя нови като на хова за риба. Ей, трябва да добавим от фитнеса, бе. От Vito. Страхотни пичове, кросфит, има басейни, има всякакви. Залата е брутална. Лично аз съм я посещавал и е мега яка, пичовете ги познавам, те са рибари също. Тъй, те са ни клиенти и ни предложиха колаборация, безплатен ваучер за нашите клиенти и ние приехме. Всъщност, какво имате? Имате какво има? Кросфит. Посещения по клас, кросфит, басейн или спа, безплатно. Сега продължаваме с токарската кутия. Между другото, ти забрави да кажеш, но на всички кутии може да си ги ползвате и за метър. Между другото, бяха намерили така кутия в Албания, чак. Кажи честно. Казвам ти честно, върху една кофа за Баку. Някой е ходил. Албански мафиоти. Албански твич-фишинг мафиоти, което ме напомня, че някой е купардисвал морски риби. Ей, ще направя една морска, любимото. Помеж другото, тук беше морската стена, само с морски примамки, обаче Аделин я затри и направи три стени лайтле там, да е каширал малко штукарски. Малко съм го избутал тук. Да. Те сега ще ви покажа аз какво съм напълнил в штукарската кутия. Ще почнем първо с въртележката. За нея ви споменахме, както при штуките, при костурите, при кефалите. Това е една от примамките, които работи най-добре. И най-лесно се води от начинаещи, но пък трябва да я имат и всички напреднали. Също важи и за пастървата, и за штуката, когато мине покрай нея и не иска на абсолютно нищо, някой път това много често ви спасява от капото. Следващата примамка, която е задължително трябва да имате за штука, това е клатушката. И колебливата блесна. Колебалка. Колебалка. Това са едни от най-старите измислени примамки за штука. 80-те години хората си рязали лъжиците, да, бе, за да ловят с тях. И е най-елементарната, смисъл тя се... Дори аз имам риби на много на клатушките, е че смисъл не риби, штуки имам на клатушка. Специално за штука клатушката е задължителна. Ето тук имаме различни вариации на клатушки, тези са двойни тракащи, издаващи звуци, по-тежки, по-леки, по-издължени в различни цветове и различни форми. Клатушката може да я въртите съвсем бавно. Ти клатушка беше ли сложил за костурна си? Не, ама аз костурна клатушка съм фащал три пъти в живота. Така е. Принцип се лови, да. Лови се. Хваща се, ама не е типичната примамка за костур. Стига да има гъсти риби, не е проблем. Да, ти си хваща май на голяма клатушка. То доста за голяма на Панчерево, когато се правих пореден опит да хвана штука. Да, хвана костур. Тогава на някаква... Клатушката може да я водите последния начин. Е така, толкова е просто. Тя работи вместо вас и придава това движение, което е колебливото и което дразни хищниците. Също, което може да правите с нея, пак така, забързвате, след това по-бавно. Забързвате по-бавно, това пак допълнително дразни хищника. И третото е да я пуснете до дъното. Това се прави с единична кука и слагате на единичната кука пластмасово или някакво топче, което може да повдигне куката от дъното, така че да не закачате. И повдигате клатушката от дъното. По същия начин, както той ви показва, че се води силикон, може да се води и клатушка по дъното. Това винаги съм се чудил защо слага такива пластмасови и сега си обяснявам вече. Не съм се замислял. Клиент, дай. Е, не, ти какво чакаш да звънна някакъв приятел? Клиент ни звъни, прекъсваме за реклама. Не са дошли Mayfly все още. Все още нямам Mayfly. Идея кога ще дойдат, но като дойдат ще разберете в сайта. Като ходите или засичате по-опитни спирингисти от вас, следете какво правят. Това е много ценни съвети и много ценна информация може да извлечете, а не всеки обича да казва и да си издава тайните. А тези, които ги издават, обикновено не знаят всичко. Аз има една примамка, която ми е супер любопитна. Мятал съм на много по-малък вариант. Да. Ловя костури на много по-малък вариант. И пастърва беше хващал на скат. Ама беше, нали, съвсем малък. Спинер бейт е много по-малък. Това е така наречения спинер бейт. В щатите го ползват предимно за бас, но е доста успешен и за штука. Штуката е хищник, който разчита предимно на зрението и на рецепторите. Тя има няколко дупки отгоре на главата, 6, ако сте се заглеждали някой път. Отдолу също има и това са и сензорите за движение. Това е нейния СОТ. Фокусира стръвта със зрението си, след това ако минава над главата, понеже очите са и разположени странично,
усеща с тези сензори. И това и влияе върху абсолютно всички сетива. Блещука! Точно като играч, коледна играчка е това нещо. Тук Savage Gear отново са надскочили останалите брандове и са, пак са вкарали иновация в този вид примамка. Може да видите допълнителната кука, по принцип там се получават празни удари, защото след тези гумички и щуката захапва за края. Те са минимизирали празните кълванета с тази кука. И отново са докарали много добро цена качество на тази примамка. Джереми Уейт като ходи за щуки, точно с спинърбейт лови, защото разчиташе на него. Той ходи за мъските всъщност. Спинърбейта може да експериментирате с него, може да го водите по дъното, равномерно, на пропадане, като силикон. Има много вариации, с които може да водите тази примамка. Огромни штуки, такива по 4, 5, 6, 7, 8 кг, ги ловят последния начин в едни водорасли туфи, такива дълги водорасли по 1-2 метра и вкарват примамката през водораслите. В смисъл, само тази примамка може да ловят с нея и това им е успешната. При определени условия това пръска. Ей, канибал шапчета. Канибал крафта от новия канибал, който Аделин беше взел двечки да ползва за костур. Аз съм ги взел за штука. Има за бистра и за мътна вода. Това не означава, че тези за бистра вода не могат да ловят в мътна и обратното. Случва ми се в кристално бистра вода да ловя на ярко зелен и на ярко оранжев. Така че правилата не важат, трябва да експериментират. Рибите просто на ярките светове нападат, когато си пазят територията. И това, ако искаш, може да поразсъждаваме в отделен клип как влияят цветовете на рибите. Супер. Защото аз имам различно мнение от твоето. Супер, значи интересно. Пишете долу в коментарите, искате ли да направим такова видео, как рибите се влияят от цветовете. Задайте ни въпроси, защото ще правим Q&A. Задайте ни въпроси отдолу в коментарите, на мен и на Аделин. В следващия клип ще ви отговорим на всички въпроси. И сега любимото ми, воблерите. Ето воблер направо ги разцепва CC70. Той е воблер, общо взето това, което казахме за блесните и за клатушките, въжи и за този воблер. Той си лови самичък и си ходи самичък. Много хора го предпочитат и го търсят, което значи, че наистина лови. Да, той просто лови сам, те затова го търсят. Аз съм хващал на по-малкия пастърва, което ме втрещи. И тя е силно вибрираща примамка. С Марто хващахме костури, бяла риба, штука на него няколко пъти. Може да видите, ще линк на видеата в коментарите, с които използваме тази примамка. Затова я слагаме. Общо взето в кутиите слагаме такива примамки, които сме ползвали и знаеме, че има успех на тях. Той е плуващ, има ясно изразена игра и може да се води много бавно и вибрира. И това е по същия начин, както е въртележката, но на този вибрацията е по-различна. Той е подходящ за кефал в малките размери. И куките са му брутални. Брутални до 10 кг. Сом съм виждал да бавят с този воблер. Ето другия воблер, който е Gravity Twitch. Доста интересен воблер, наподобяващ този на Jackal и на Lucky Craft Pointer, само че цената му е по-ниска. Затова съм го сложил и него, за да мога да сложа повече примамки в кутията. Този воблер е твичингов воблер и това вече е, което ти обясни за твичинговите воблери за костур, важи същото и за штуки. Познаваме човек, който се кълне в този воблер, той е наш клиент. А, Румен. Да. Румен Лазаров. Да, Румен Лазаров. И само каза, запази ми, има ли такъв цвят? Да, абе запази ми от всичките. Абе, верно, румбата ги много ги лови на него на шарква. Нищо, ще го видим това лято, живот и здраве, ще отидем на малко Шарково и ще видим в действие как Румен лови с него. Този воблер пак се води от начина, по който обясни Аделин, с твичове. Аз го водя само, че за штука го водя с такива резки твичове, за да прави по-големи движения в страни. Ляво, дясно, ляво, дясно. Това изнервя штуката и пауза. Примерно два такива твича, то даже не е твич, ми е джърк, с въдицата с върха надолу, не нагоре, ами надолу. Туп-туп, дърпате два пъти. След което обирате и оставяте пауза. Движението на воблера е нещо подобно. И го оставяте в средата да застива. И така вече си правите различни комбинации от това. Примерно може само да го джърквате, може да паузирате. Примерно при студена вода аз ги паузирам по много време. Случва ми се 10 секунди пауза и тя тогава излиза. Помниш ли на Панчерево, когато бяхме ходили на платеното, штуките бяха единство с супер голяма пауза по 5-6 секунди взимах. Да, а тогава можеше да се види воблерите кой действа и как действа, защото вреше от штуки, пък не всички хващаха и не всички ловяха. А знаеш, че рибите са там. Да, не кажем, че ловяха 3-4 човека основно. Следващия воблер, който съм взел, този всъщност е и последния от кутията, това е 4Play. Тази примамка я ползвам може би от над 10 години, още като излезна за пръв път на пазара. Това е версия 2 обаче. Версия 2. Аз ползвах първата версия, с която сцепвах
Тя имаше и без лопатка, има и с лопатка. И даже на мене ми подари един такъв форплей, аз до денес ще си го пазя. Той е брутално красив, някакъв на люспи беше. А ми го дадеш! Друг път! Защото това е от старите, те са спрени от производство. Всъщност може да покажем на хората стари. Ето го как изглежда старата версия, само че това е някакъв мега гигантски. Мегалодон. Да, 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 но така изглеждаше стария форплей. Та форплея се води адски лесно, защото има така змиевидна игра, общо взето като жива риба. Може да го водите пак бавно, пак с забързвания. Общо взето трябва да експериментирате с проводката, защото всеки път щуката иска различно. Всеки път е в различно настроение, това е интересното и в риболова. Няма проводка, която да ви кажа, тая е най-успешна, въртите три пъти, дигате върха един път нагоре, после рязко настрани и ги убивате всеки път. Някой път искат постоянна проводка само направо, друг път с по-дълги паузи, с по-силни твичове, но общо взето целта, когато ловите с воблери, е да имитирате стресната рибка, която бяга панически, или силно ранена рибка, която умира, т.е. умираща рибка. Оклея, за да провокират. Честа грешка е да се върти воблер като блесна, мятате и въртите супер бързо. То минава покрай рибата и тя просто не реагира. Трябва да е хиперактивна. Да, трябва да е хиперактивна, за да тръгне да гони. Просто си казва, тая плячка е прекалено бърза, не си струва да мърдам. Штуката не е активна като разпера, примерно, който се изстрелва супер бързо. Тя е много по-пасивен хищник, стои и дебне в засада. Тоест трябва нещо да мине покрай нея и да мине да се види, че е ранено, нещо да бляска, както прави клатушката, и тя тогава атакува. А най-често изобщо не атакува. Това е от моя опит. Това е другото, което каза Аделин, защото штуката прямо може да един ден се храни, след това 4 дни може е така да й минават истински червеноперки пред устата и тя не мърда. Това е теглото на штукарите. Защото много често сме капо. Мен ми се е случило. Но да не виждам толкова често, колкото са омаджиите си. Да, това е успокоение. Събрахме и кефалската кутия, хора. Това, което забравихме да ви кажем, че винаги кутията е над нейната стойност. Тоест, ако кутията от 100 лева, примамките са поне за 101, 102, 103, 105 лева. И другото, което забравихме да ви кажем е, само да не се види тайния код, всяка кутия има такива късметчета, които са един съвет от Стоичков. А, това даже е за кефал, гледайте са. Един съвет от Стоичков за това как се лови кефал. Примамка и давай! Има код, който важи в сайта и си печелите блесна при следваща поръчка. Еми това е Аделина, давай сега да видим какво сме събрали тук, по-набързо. Ако искате да правим още видеа с останалите видове риба и кутии, пишете долу в коментарите кои да са следващите кутии, за които искате да направим видео. И ако това видео стигне 2000 лайка, правим видео и за тях. Продължаваме с кефалската кутия. Кефалската кутия, както виждате, едно от основните неща е да имате лепенка за кутията. Има ли таен код на лепенката? Не, на лепенката няма таен код. Продължиме с примамките. Нещата, които ние сме пробвали, знаем, че работят. Първото от тях е PowerTail. PowerTail, между другото, работи освен за кефали, за пастърви. Той също се предимно пастърва, но работи добре за кефали. И лови костури. Костури, да. Да. Много често. Това унисек си го слагаме в повечето кутии. Клатушката е абсолютната класика. А той как го водиш, бе? За кленове може да го водиш и на постоянна проводка, защото той вибрира. Да. И има силна вибрация. Иначе за кефали съм го ловил и тук по искъра. Това, което е характерно за кефала, т.е. повече се кефи на постоянната проводка, не толкова на Twitch. Има случаи, в които удря и на Twitch, обаче постоянната проводка. Най-често се разколебава на Twitch, не да. Ши на постоянната. Големите риби са много хитри. Да, много хитри са и при опастървата, ако си зад нея, нали, да не те вижда, шанс ти е голям, обаче клена само като стъпиш и веднага модата усети. Той дори усеща и вибрацията, като тупнеш по земята и вибрацията, да, и той много изчезва на другия бряг. Интересна риба е, много разпространена. На местата, които го има, може да хванете по 15-20 риби, за разлика от штуката, която говорихме преди малко, там може да хванете една риба на излет или две риби, или да не хванете никоя. Рядко се случва да хванете 10 штуки на излет. Да, или 5 на година, като мене, и то случайно. Ако не ти преядат. Ако не ми преядат. Купърдисване! Тайн код, купърдисване! Да, продължаваме с нещо друго. Даниела, Джаксън Даниел. Може би голяма част от вас са го ползвали. Ей, помниш ли как разбрахме, че това Даниел го ви... Разкажи ти, аз помня, ама ти разкажи. Той е единствения... Единствения Даниел, който дойде в България, ми го дадоха аз да го тествам, и имаше едни големи буци кефали, такива по кило 2, които не можехме да ги стигнем нищо, и аз с така наречения Данчо ги достигнах и избръмчах един.
може да видите видеото, то е доста интересно. Фал на диканите. Даниел, между другото, прави брутален кастинг. Мишо със 7 грама Даниел направи кастинг, който с нищо друго не можахме да стигнем. Но въпреки това, направо поудяват. Има случай, между другото, аз на Даниела на Панчерево. Там има доста кефали и се препичат в плиткажа. Аз ги лъжа, между другото, на Данчо. Иначе на някакви други неща не ме взимат. На Данчо 1,3 грама ги прибива. Да. Ги прибива. Да. Телешката, покажи я ти, че си им фен. За кефал тя е много най-силните. За кефал е брутал. Лятото в някакви моменти спира на всичко друго и само на някаква малка въртележка, която ходи почти по повърхността, мога да ги излъжа рибите. Да. Спират абсолютно всяки воблер и всичко. Не знам защо така става, в жегата говоря това. Между другото ние с Аделин, може би отделихме 2 или 3 години, ходихме само за кефал. Помниш ли на река, да, Блато? И пръскахме кефалите. Пръскахме кефалите, тогава имаше кефали. Азис не ги беше изял. Там за първи път видях кефал близо метър, дето го помислих за дърво и дървото се размърна. Да, аз съм ничи ме на пекло слънцето, ама... И аз бях видял 2 огромни кефала, аз мислех в начало, че са някакви штуки, защото не знаех, че стават толкова големи кефалите на живо. Да, ние хващахме големи кефали, но не и като тия години. Да, следващото нещо... Е, помниш ли, чакай, извинете, че прекъсвам, обаче помниш ли, като си закачих едно голди за 5 лева и свънчасахме, тукато го... Вади го, сигурно 1 час се мъчи. С моя отцеп, така имах един отцеп, който бяхме кръстили на влашки мумял. Представлява лово с кука. Аз съм ви го показал в клип как да си направите такова, даже на английски. Мятате и така си освобождавате приманката. Питайте, Аделин, колко време освобождахме един воблер за 5 лева. Лично аз ще потърсим един архаичен клип, точно от тия години, където Мишо на едно дърво около час и половина си освобождаваше. Аз щях да умра вече, кръв от носа ми тръгваше и той вика, чакай си го откача. Сигурен съм. Сигурен съм, вика. Дай, още 1 час сме готови. Е, ти не дай това, бе. Много ми се подиграва. Да, хо, взема ултралайта и него да метнем некъде. Нещо загубих, аз да мяташ на другия бряг. И да не си на то, това дърво е поне. Та ще го видите, ако го намеря. Да, и Аделин като закачеше воблера и аз му викам, чакай, ще ти го откача, тръгвам да вада мумяла и той директно къса преди да се стигна. Директно, защото знам, че 40 минути ще си седиме там. Ще отиде риболов. Хранка е, може би, най-универсалната примамка за кефал. Първите пъти, в които виждах някой да лови на кранк, това беше Мишо, ловеше кленове. Даже помня, беше ЦК 40, пръскаше. С него избръмчах трофейния си, който сега ще ви покажа. Аз помня как го гони в реката. Загради го, защото се откачи или скъса, не помня. Ето, аз даже си бях помислил, че това е сом, като го хване. А питайте, Аделин, къде бях след това, се намира около Искъра, след гара Бов мястото, така и не го намерих втори път. Между Бов и Лакати, аз го помня. Да, да, ама аз слизах по някакво... Ето как ще го намериш, то там и гражданска защита няма ти извади, ако паднеш. Това място беше, аз си бях заставал естествено на най-изгодното място, мятах си от едни скали, Мишо вика, ще я напред, естествено аз не му се връзвам, защото знам къде ще иде. Пусна се по едни капини и по някакви тръни ужасни и се спусна сигурно по някакво свлачище, защото нямаше... Свлачището, да, така и се обличаха камъни. И после и мене ми извика, което беше по-лошото, целия се раздрак. Докато стигна, той го беше извадил вече. Да? Кранковете са много успешни и те, както ви казах, водят се на постоянна бавна проводка. Търсите, примерно тази риба, която е хвана голямата, беше един голям камък и търсите границата между бързо-бавно. Кефалите спият в бавното, чакат да мине нещо зашеметено или някакви такива в оттечението и то просто им носи храна. А те спият в бавното или на границата между бързо-бавно, защото постоянно има поток на храна, така те не се изморяват, храната им идва по естествен начин в устата. Според тебе вибрацията ли ги дразни на кранко? Вибрацията, някаква така теория, че вибрацията ги дразни. Вибрацията. На нищо естествено за храна не прилича, една джанка. Факт. Даже някой път го бутат странично и знаеш какъв рязък удари на кефала. И просто го блъскат с невероятна злоба. Покажи твоята любима. А, ето го. ЦЦ-то, което ви го показах преди малко за щука. Същото важи и за кефал и лови доста добре големи и едри кефали. И това е комплект от няколко платушки. Платушките за кефал се оказаха невероятно оръжие. Това го разбрах преди 7-8 години,
преди това не бях мятал, защото тя няма кой знае каква вибрация. Да. Обаче се оказа, че когато не искат на нищо, дори с леки, с по-тежки клатушки, клатушките също ги привличат доста. Аз съм ловил доста тук на нашата река. И то точно на клатушка лятото, на някакви миниатюрни клатушки, може би прилича някакви насекоми, да, от водата, нямам идея. Ама... И като заговорихме за насекоми, сега ще ви покажа, това е една въртележка Panther Martin, доста интересна, направена е, куката е с като муха и доста ги атрактивна, върти се добре в течение, изобщо доста успешна. Да, нея може да я мятате по и срещу течението, това е силата и заради това е такова тялото къпковидно. А доста често, дори и при пастървите, както и при кефала, принципно ако въртите срещу течението, тя се развърта много по-добре. Ако течението ви идва насам, вие въртите срещу него, но естественият път на храната на рибата е по течението и доста често пъти с този вид блесни, които се развъртат. Ние имаме и блендър такава, може да покажеш, дай да видим и блендъра. И блендъра и дай и на тая на Джаксън също. Аз блендера много го обичам, защото като има силна вода, вместо да го дигне горе, то го натиска надолу и си много стабилно. Това са този тип блесни, които могат да се водят по и срещу течението. Блендера, той Аделин лови с него, аз съм по-фен на бъги спинера, той лови с блендер. Това е 3,5 грама, вече има и по-лека версия, 2,1 грама. Общо взето доста добре адаптирана за бързи реки, за течения. Пастърлова брутално, безкомпромисно, но лови кефали също много добре. Това беше от нас за сега с кутиите. Кутиите може да ги намерите в Twitch Fishing Shop-а тук на Торо Джебаров 43А при Аделин или на сайта twitchfishing.com. Долу ще оставя линк за кутиите. Страхотен подарък са, хората много се радват на тях. А сега скоро съм подготвил още една изненада, която ще има Ultra Mega Giga Box. Но за това малко по-късно ще направя отделно видео, което ще изненада нещо, което не е правено в България. Дори и в света аз не знам дали има това нещо, което ти разказах и което измислих. Три печатници ходих, докато намеря кой да ми го направи, да много направя то, помежду другото може да дойде днеска мострата. Яко, ще видиме. Ще видиме, да. Кутията, кефалската кутия, изобщо всичките кутии са едно страхотно решение за хората, които искат да направят подарък. Кутията, може да вземете една кутия директно да отидете на риболов. Ние ги правим така, че да може да покриват всички водни слоеве и да сте максимално улеснени, да не се лутате и да не се търсите и да не се чуете какво вземете. Ние слагаме изпробвани неща, които при нас са работили. Така, ако не сте се абонирали и не сте направили червения бутон безцветен долу, сега го направете и отдолу си напишете въпросите, на които искате да ви отговорим. Чакайте! Най-важното, още един бокс, който Аделин получи. Аделине, анбоксни твоя бокс от Варна. Той вече малко се поизпразнил от вчера, но сега ще ви покажа мистери бокс кофа. Виждали сте KFC кофи, сигурен съм, но никога не сте виждали баница кофа. Христо Тотов, между другото, ми направи този подарък, много му благодаря. Хубава ли беше баницата? Баницата все още е брутална. Тя докъде беше пълна? Догоре. 2200, няма да го показвам данните, ама 2200 тежеше кофата. И ти изяде кило и половина баница. Еми толкова е. То вчера беше такъв ден, че можеше да трябваше да зареди енергия. Това беше от нас. Ай, чао!